Роман е честито подписа нов договор с Левски. Първо да те попитам за какъв период е новия контракт, как се чувстваш и размишлява ли много преди да подпишеш? Първо благодаря ти. Договор ми е за 2 години и половина от сега като губа. И чувствам се добре. Аз много пъти го казах, че тук се чувствам добре, че ми харесва тук и съм щастлив, че подписах толкова логичен, толкова за 2 години и половина договор. И не съм мислял много. Аз бях готов много бързо и просто за някакви неща се разбрахме и мисля, че много бързо станало всичко. Отбора от миналата година до сега мина през много трудни моменти. Сега обаче сме на първо място. Как успяхте да се съхраните и какви са силните моменти, които те оставиха наистина тук в отбора? Аз мисля, че нормално е в един отбор или футболисти да имат и трудни моменти. Мисля, че всеки си преживява такива трудни моменти и точно в такива моменти ставаш по-силни. И ние мисля, че така станало. От загубен финал станахме много по-силни. И мисля, че сега доказахме, че наистина сме силен отбор и че Левски е голям отбор в България. И дано да продължаваме така. И това, че сме сега на първото място е нещо супер, кое, ама пак още нищо не сме достигнали, така че аз вярвам в този отбор, вярвам в тези футболисти, треньори, всички, така че вярвам, че ще се радваме и на края на сезоната. Остават ни общо 4 матча, 3 за първенство, 1 за купата. Доста тежка серия, как мислиш, че ще минем през нея и какви са очакванията ти за тези матчове? Да, тежки матчове наистина са, обаче вече видяхме, че всеки матч си е важен и всеки матч си е труден. Видяхме го миналата седмица с Пирин, така че аз не бих разделивал матчовете на важни и неважни, защото всички са важни. И мисля, че ние играхме вече с тези отбори и показахме, че може да ги биеме. И надявам се да стане и така, и сега така. И мисля, че имаме сили да разиграем много силни мачове и да вземем много точки от тези мачове. Какво според тебе е предимството на Левски пред останалите? Кое е най-силното му оръжие? Е, това си е сигурно отбора. Отбора като цяло. Ние като цяло играме добре. Не допускаме голове. Това е сигурно, че имам добра защита, обаче че играме като отбор защита добре. И мисля, че ако имаш един силен отбор, си е по-важно и по-силно, отколкото да имаш индивидуалите и някакви добри футболисти, така че мисля, че с този отбор може да постигнем големи цели и пак казвам, като отбор сме много силни. Вече имаш 5 гола срещу Славия, вкара също попадение. В съблеканията имахте една закачка с Бойан Юргачевич, че не си отишъл да се зарадваш, да се затичаш към него, към феновете. При следващия гол към него ли ще се затичаш? Той си много далече от мене. Аз му казах, че наистина е много далече и няма как да отида при него. Да, той ми каза преди матч, че ще вкарам гол, затова му благодаря. И няма да отивам и друг път при него. А това за головете, да кажа, че за мен не е важно дали вкарам гол и не. Просто искам да помагам на отбора и не е толкова важно кой вкара гол, кой не. Ние играем като отбор, играем за Левски, така че трябва да се борим всеки един и няма значение кой ще вкара гол. И накрая нещо да кажеш към феновете. Наистина много тежки матчове, ще имате нужда безспорно от тяхната подкрепа. Какво би ги призовал? Да продължават по същи начин като до сега, да подкрепят отбора, защото те са и също един от важните фактори за Левски и за нас, футболисти. И да вярват нас, ние вярваме в тях и заедно може да постигнем големите цели. Благодаря.